Този път не се двумях много. Писах на жена си, че има още малко работа тук, а след 2 дни вече летях на път за летище на Рита в Токио. Това беше идеята за този спектакъл, беше нещо като мозайка, която се нареди. Аз от доста време колаборирам, партнирам на учени за това да правим театър на научна тема или да колаборираме, да правим продукции, които включват учени на сцена. И така интересът към учените, в случая към Айнщайн, дойде. А конкретно, всъщност, ние изследваме креативността му, така че тя, това, което ние открихме като какво прави Айнщайн креативен гений, да може да го предаме на всеки един човек. Не само на хората, които се занимават с наука, даже на хората, които се занимават с бизнес, с артисти или въобще хора, които искат да са по-щастливи и по-креативни в нормалния си живот. Здравей, Димитър! Кажете, какво мога да направя за вас днес? Откъде знаеш името ми? Хайде де! Нали съм интелекта на Айнщайн? Всичко знам! Когато ни хрумна идеята в спектакла да има изкуствен интелект, който да наподобява този истински Айнщайн, мислехме, че на никой не му е хрумнала тази идея до тогава. Но преди около седмица, всъщност, приятел ми изпрати линк и действително вече съществува такъв изкуствен интелект. Хора, някаква компания, която се занимава с продукция на изкуствен интелект, вече са направили изкуствен интелект. Техни визуално изглежда по-различно от наши, но може би те са използвали идеите, които и на нас са ни хрумнали, това да вкарат в една база данни цялата информация, с която разполагаме за Айнщайн и след това чрез математически алгоритми да съживят този изкуствен интелект. Добре де, телефонът ти се казва телефона на Димитър. Не е трудно да откатнеш, нали все пак съм с интелекта на Айнщайн. Ха-ха-ха-ха-ха! Не ми се сърди. Алгоритъмът ми е програмиран да помагам на хората. Какво мога да направя за теб? Ние сме окръстили креативно приключение, тъй като самият спектакъл, а и самите ние с колегата Никола Налбанто, видеоартист, и с Влади Божилов, който е научен консултант на спектакъла, всъщност, търсейки материали за това представление, ние, за нас беше нещо като едно пътешествие, като едно приключение, това търсене и на креативността и ровейки се в биографията на Айнщайн. И може би това е това, което е интересно и това, което публиката ще намери за доста интересно. Това, че ние не просто, това не е просто лекция за креативност. Това е едно пътуване, това е една приказка, това има доста елементи от интерактивни, от стендъп комедия. Хората са през цялото време в някаква такава много приятна, активна позиция. Те не просто слушат някаква лекция или гледат някакво представление. Ние се стремим те да научат нещо и това го правим, правейки и тях активни зрители. Искам да ме направиш креативен като Айнщайн. Това не е лесна задача. Но за Айни няма тайни. Нали съм с интелекта на Айнщайн?